Преди да се родя Серенада, родопско село, четейки вестници ден след ден. Това е малка част от изненадата, която е подготвил Борислав Стоев. Точно 13 години след предишната си изложба в Столична галерия. Вие поглеждате и към митологията. Към митологията винаги съм поглеждал. Това е един свят, който е символичен и в който натърся отговори на много неща в нашия свят, в нашия действащ свят. В тези герои, които има и пановете, и дяволите, и кентаврите, всичко това идва отвътре при мене, когато работя. Аз не знам какво ще се случи в бъдеще, дали ще запазя героите си или ще се появят нови. Това е въпрос на ден след ден, минавайки да видя какво ще стане на следващия ден и какво ще ми хрумне следващия ден. Ден след ден преминава живот. Некои знаят как да премине, други не знаят. И затова за някои е просто минаване ден след ден.